Добър вечер, уважаеми зрители. Както ви обещах в предното предаване, ще уточним точната дата на Националната мюсюлманска конференция, която се оказва, че ще бъде на 29-ти този месец в зала 1 на НДК. Дали ще бъдат през 3-ма, през 5-ма и дали ще се спазят всички санитарни изисквания в тази COVID-криза, не се знае. Но едно се знае, че там ще има сблъсък. Сблъсък на лобита, сблъсък на интереси. Но това, което е най-важното, че ние си спазваме обещанията. И сега ще видим обещаните имамски танци и после ще говорим за конференцията и за прогнозите от нея. И така, моля от апаратната, нека да започнем с танците. Виждаме го главният секретар на главното мюфтийство в центъра, обкръжен от районни мюфтии. Другия момент, който е, виждаме председателят на Висшия духовен съвет Ведат Ахмед, който придружава бурните танци на главния секретар. Главния секретар, представителя на Движението за права и свободи в мюфтийството, кадъра на Движението за права и свободи, който по един или по друг начин определя и политиката на обвързаност на Движението за права и свободи с сегашното ръководство на мюсюлманското изповедание, се вихри неудържимо. Това се доказва и с поредицата. Казал съм личен архив, защото ми е изпратен на имейл пощата от възмутени мюсюлмани, присъствали на това нещо като сватба, нещо като тържество. В дъното на тази вакханалия се виждат, вие виждате и вие, уважаеми зрители, сега музиканти от така сватбарски привкус свират на ушенце на главния на председателя Ведат Ахмед. В дъното се виждат жени така като за сватба, като за абитуренски бал, с разгърдени деколтета, с рокли с голи гърбове. Съвсем подходящо за натрапвания ислямски морал от тези лица, които си забулват жените, в това няма нищо лошо, спазват шерията, но едва ли е допустимо да се вихрат на такива светски събития по този начин. Едва ли ще видим, но те са и обикновени хора, ще кажете вие. Да, но явно, че са предизвикали доста възмущение, за да може тези кадри да стигнат до мен и оттам до ефира, а оттам и до вас, уважаеми зрители. Пускам го в навечерието не случайно. Това събитие се е разиграло малко преди пандемията, слава Богу, някъде в Добричко. Какъв е повода, не знаем. Ние миналия път казахме тези, които се почувстват засегнати, да се обърнат към телевизията, да пояснат какво е, що е. Но такива кадри за първи път на духовници, на каквито и да е мероприятия, са заснемани и виждат публичност. Личният архив го споделям като не като че ли съм бил там, а като че ми е предаден лично от участници в това събитие, възмутени. Виждаме, продължава главният секретар на главното мюфтийство да е центъра на внимание, с кръшна фигура, с изключително умели движения на доста така вещ в танцувалния занаят личност. Ето, вие виждате, може ли само да върнем за момент да се видят как мъжете са отделени от жените. Жените са се събрали и те танцуват в дъното. Жените са така с светски облекла. Значи събитието е светско. А сбирката е ислямска. Тук са само районни мюфтии, предимно районни мюфтии, обаче с турски етнически произход. Продължете, моля ви. И с... Да.
Тук са в трогателна близост главния секретар и председателя на съвета. Разбира се, пак кларнета е на Ушенце, музиката е на Макс. Нека да видим как се и поздравяват и се разменят финикийски знаци за почерпка на председателя. Ето, с това видеоматериал е доста съкратен, той беше доста повече, но не мога да губя ефирно време за целия етнически танц, бих го нарекал, за да нямам някакви такива съприкосновения с участниците. Разбира се, музиката е изцяло сватбарска, плод на местни хора. И това, което е важно и се вижда, че едно от важните неща, ето го сега, главният секретар вече е изцяло в вихъра на танца. С какво е символичен този ориенталски танц с тези хора? Символичен е с две неща. Конференцията, която предстои в тази седмица на 29-ти, ще се случат, според мен, като прогноза, две неща. Или нищо няма да се случи, или мюфтийството ще бъде разделено на етнически принцип, турци на помаци, като етнически хоризонт, като турците са овладяни от Движението за права и свободи, а така наречената помашка група или хората, които имат тази етническа категория, са подвластни на турския Дианет или на Ердоган. Там ще бъде разделителната линия и българското мюфтийство в онази идиличност не се знае как ще излезе от конференцията на 29-ти, която се проведе в НДК, зала 1. Естествено, ние ще гледаме да отразим това събитие и в последствие. Надяваме се, че колкото анонимно да беше проведен форума, имам предвид подготовката за форума, както не се знае и кога точно се проведе, пускаха се няколко фалшиви дати, но ние вече знаеме със сигурност, че това ще бъде на 29-ти. Предишни такива конференции за помпозност се излъчваха онлайн и така нататък, с идеята, нали, да има пишност и помпозност на случая. Разбира се, редяха се различни знамена, присъства българското, от немай къде, турското по задължение и европейското, дето се казва, за допълване на европейския имидж на мюфтийството. Същевременно не се знае с какви кандидатури отива мюфтийството за тези избори, какви хора са избрани на тази конференция. Надявам се, че мюсюлманите, които гледат предаването, а те не са никак малко, си задават същите въпроси. Как са избрани делегатите? Кои делегати ще бъдат на конференцията? Тези, които обикновено Движението за права и свободи додаваше, за да може да има тази пишност от около 1000 души на конференцията, или доста по-скромен ще бъде тази година състава.
Дали тези хора са избрани по някакви правила, дали не са избрани по някакви правила. Дали тези хора са действително са представителите на структурите на мюфтийството, а това са джамийските настоятелства. Дали тези хора са от имамския контингент, който мюфтийството превърна в чиновници, защото те са назначаеми, а даже не са и назначаеми точно, а са надничари. Те са на надник, те са на брой молитви, които се правят. Обикновено се счита петъчната молитва за надник и така им начисляват заплатите, защото е по-лесно от трудови договори. Трудови договори, както са, примерно, православната църква, където там нещата, благодарение на субсидията, се знае, че клира на православната църква се лиши от възможности да взема за себе си държавната субсидия. Тя изцяло отива за реновация и ремонти на православните храмове и за заплати на свещенослужителите, такива с достойно заплащане, с осигуровки и така нататък. Мюсюлманското изповедание, както научихме от дирекцията по вероизповеданията, защото направихме запитване, дават една обобщена справка за разходваните средства. Какво е това обобщена справка? Взели сме 5 милиона и 700 хиляди лева и сме ги разходили за 1, 2, 3, 4, 5. И това е без никакви документи, без никакви фактури, без никакви договори, без нищо. От дирекцията ни обясниха, че това, що е обобщена справка, са питали и Министерството на финансите, но като то беше подвластно на Горанов, такъв ответ нямаше. След това и на Сметната палата, и там са казали ми каквото е, това е. И в крайна сметка се оказва, че по обобщена справка, по пера, тези средства на надничарите имами, се плаща понякога много скромно. На заработка. Понякога на месец, като сложиме петъчните молитви, се събират 170, 210 лева. Но това не е заплата. Това не са осигуровки. Това не е грижа за духовниците, мюсюлманските духовници на България. Служители в главното мюфтийство, като чистачки, готвачки и прочее, взимат десетки пъти повече. Но това не може да се види от така наречената обобщена справка, защото там са крупните суми. Примерно, еди колко си средства за възнаграждения. А тези възнаграждения, дали са заплати с осигуровки, дали са надничарски пари, не се знае. Не се знае, защото няма тази прозрачност. Защото ние ще проследим дали на конференцията ще се даде също такава обобщена справка за доходите и разходите на мюфтийството, каквото е задължението на всяка една конференция. Не се знае какво точно се случва с финансите на мюфтийството, давани от държавата, защото все пак това са публични средства, които обикновените ползватели на такива публични средства са подложени на много строги рестрикции от страна на контролиращите органи. Дори ако щете политическите партии, които свободно се шират в държавната субсидия, увеличавана, намалявана, а между другото тази на мюсюлманското изповедание почти се равнява на една партийна субсидия, даже е малко повече. Ако партийната е 8, за мюфтийството са 10 лева. Тя е взимана 100%, за разлика от православната църква, която я взима на 35%, и за разлика от всички останали вероисповедания, които взимат отново много малка част от това, което би трябвало да им се даде според закона, а то е на всеки самопреброил се под определена конфесия български граждан се полагат по 10 лева. Така измисли Цонев, който ще бъде предмет на следващата част на предаването, измисли да се дава държавна субсидия на вероисповеданията.
Две години подред, включително и в, когато бе гласуван поправките в закона 2019 година, особено 2019 година, всички други вероизповедания, като католическата, арменската, апостолическата православна църква на арменците, също така на румънците, другите деноминации, свързани с протестантските църкви в България, които между другото имат алианс и обединени съставляват над проценти половина, ако се не лъжа, но там някъде. Но значи две години подред всичките тези конфесии бяха пренебрегнати от страна на държавата. Средства получаваха само синодалните старци и мюфтийството на 100%. И тази практика, която трябваше да бъде изследвана, да бъде филтрирана през погледа на обществото, защото това, отново повтарям, са публични средства, на които ние трябва да държим къде отиват и дали се разходват от предназначение. Предназначението на закона беше да отиват за заплати на свещенослужители и за капиталови разходи по отношение на поддръжката на храмовете в България, които в основата си са мюсюлмански и християнски на Българската православна църква. Доста голям процент от тази субсидия на Българската православна църква отива и за манастири, защото те са друг вид място за богослужебна дейност. Онова, което е важно и онова, което трябва да знаем, освен че се полюбувахме на ориенталските умения на клира на мюсюлманското изповедание, но тук, уважаеми зрители, има един голям отсъстващ. Големият отсъстващ на тази веселба, а явно, че тя е била по покана на някой виден депесарин, сигурно, защото са ограничени присъствието на, примерно, хората, които, като Мустафа Хаджи и други такива, които имат така корени в помашкия етнос в България. Трябва да отбележим нещо много важно. След освобождението на България от османско иго и мирновременните правила заварват тази мюсюлманска общност в две конфигурации, или по-скоро се обособяват две конфигурации. И доста дълго време, а между другото и по времето на социализма е било така, е имало две мюфтийства. Едното турско, на турските етнически мюсюлмани, ако можем така да ги наречем, и другото на помашките етнически мюсюлмани. Онова, което прави професор доктор Недим Генджев в първите буквално часове на встъпването си на поста главен мюфтия в началото на 1989 година, забележете, защото той тогава става главен мюфтия, и прословутата му среща с тогавашния държавен глава Тодор Живков. Има такава снимка, която се вееше по антигенджевските кампании по площадите. На тази среща с Тодор Живков той изисква от държавния глава две неща. Едното е да обедини мюфтийствата, за да има едно единно мюфтийство, т.е. да няма помашко и турско. И второто, да открие духовните училища в България, които към момента на закриването им преди много години, в ерата на дивия социализъм, са били три. И тогава той открива и полувисшия ислямски институт. Та онова, което искам да кажа, е, че сега сме на път да видим как пред очите ни това обединение, което даваше силата и мощта на ислямската институция в България, може би, да не съм лош пророк, ще се възроди като разцепление. И така, в събота ще видим дали тази история ще се повтори. Дали отново ще бъдем разделени по етнически принцип на мюсюлманската общност.